Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате, днес играем Garry's Mod Pedobear и играем на карта, която изобщо не знам. А, перото е там. Фак, чайте, включи ми се това. Добре, чайте, вижда сега къде са останалите, защото... О-о, ето го перото, Ох, тръгвам нагоре. Така, къде стигнах, стигнах до задънена улица. О-о. Това не е много яко място. А може да стане яко, чайца. Искам да пробвам нещо. Ами, ако направим така... Ха! Опа, не стана. Ами от тук ако пробвам? Май ще стане. Ето така, това място може да се използва... Да се прецака педалото, защото той докато се качи... Естествено може да избягаме, но... Аз понеже мразя да седа на място, ще се раздвижа малко. Ти врати са затворени, това не ми харесва. Абе, то всичко е затворено като цяло. О-о. Аз съм бил на много кофти място. Мога да се скрия и ето там. И... Опа! Не ме виждаш. Колко човека останаха живи? Абе, то сме били много малко, бе! Само 4 човека сме живи. Остават цели 2 минути. 3 човека! Леле, мале. И така назад в мрака. Така назад в мрака, надали ще ме види, не знам. О-оу. О-хо-хо! Подминаме като нищо. Не знам дали излезе или не. Мина ли педото? Нямам никаква идея. Колко човек сме? Трима! Ето го! О-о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 -
се забрях! Фак! По много голям късмет спечелихме предния рунд. Спечелихме го, защото сега ще ви кажа къде се беше качил нашия човек. Е по тая тръба. И ето там горе, всъщност това даже не е по тая тръба. А, ето тук някъде може би. Добре, да. Точно тук е. Да видим. Ще успея ли да се кача? Всъщност мисля, че аз няма да успея. Пази се, бе! Пази се! Пърсо. Абе, това, ако го сложите тук, дали няма да успея да запуша пътя на педото? Тъпък е била АФК и рандома е избран сега. Пази се, бе, жена! Пази се! Ей, че си... Гледай, какво правиш? Ай, че сте нахални, значи... Добре, давай, отни ме. Нали знаете, че нищо няма да направим и накрая ще умрем. Ох, бастуни, такива. Къде е перото? Чакай. А, ето само ще стане. Не бере, бутай! Ни го пипай. Искам аз да си го построя. Еба си го построих, няма що. Пази се, бе. Те с този големия джъмп им е лесно на тях. Аз като нямам... Ох, ама тия тъпи буренца се мърдат. Чайте, че то започва вече да убива. А, ето сега трябва да стане. Не, стой! Стой! Тък му го направих! Пас и късмета. Трети рунд вече. И аз отново не съм педото. Така. Този път дали ще го направим, бе? Я. Ама, ако можех да скоча, ще е много яко. Перото е на свобода, това не ми харесва. Трябва го джукна, Не, той тръгна зад мен! Не, не, някой да го откаже! Някой да го откаже! Не! Не, бе! Добре, като гледам, днес грам не ми върви. Нито съм педо, нито живея дълго. Така. Сега, не пипай!
Фак. Фак. Ох! Тия пичове ще ме докарат до лудницата. Не, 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 не. Ой, добре, че не ни видя. Бързо, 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 бързо. Сега може би ще имам някакво време, за да направя. А! Няма да се. А, тъпа котка! Защо винаги котките трябва да бутат всичко? Разкари се, бе! Их, че си... Стой! Така... Не, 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 не! Ей, качиха се ми го бутнаха, значи какви са нагли! Их, не се не види. Чакай, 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 чакай! Аз трябва да скача, аз трябва да скача, аз трябва да скача, аз трябва да скача. Добре. Добре. О! О! Файнали! Изчезли са. Оге, горе съм. Йес! Най-накрая. Перото, докато се качи тук, принципно ще се види в голям зор. Аз мога да си таунтвам, за да вземам бонус точки. Имам 2200, защото не съм играл много време. Шарчето ми е 5000. Аз чуя дали по-рода не си купя аксесуарите, обаче няма кой да събира после толкова много пари. Затова направо шарчето ще си купя. Така. А къде е перото? Топах сега да се пада някакво. О! Дето скубя ли, а? Охо, ето го! Де тук беше. Къде отиде? Мале, как ще да падна? Тук какво има? Я да видим. Мале, чувствам се като във филм на ужасите. Решетка. Добре. Леле, ама то много хора долетяха тука, бе. Перото, ако дойде. О-оу. О-оу. Бързо, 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 бързо. Излизай, излизай, излизай. Йес. Йес. Уху. Така, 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 така. Че цар се скрим някъде. Еба си късмета, извадих, че бях от другата страна. Така. Така тия машини, не моля нещо ги... Хай, педо. Леле, останахме 4 човека живи. И най-накрая ще бъдат последните хора. Дето, надявам се да оцелят, има една минута. Ето го. Добре, тръгна натам. Те трябва да слезем надолу. Така. Не ме виждаш. Леле, видяме край! Край видяме! Край! Кас! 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 Ааа! Не! Не! Чакай ме, котио! Подред вече, аз не съм педото. Отчаивам се, просто... Ах! Why damn? И сега... Докато се кача тук, ако изобщо се кача. Ако не умра до тогава. О! О! Йес! Абе, то пич, защо влиза там? Чайца. Ииии, педото тък му мина. Оцелях обаче, като по чудо. Ето го! Ще се опитали да се качи? Или пак не? Абе, той преди откъде беше дошъл, бе. Нещо ми се стори, че доста бързо се беше качил. В сравнение с нас. Дето ние 3 часа се мъчим да се качим. Педи! О-о. Нещо не можеш май да се качиш, а? Я да следим неговото издигане. Yes, о-оу. Чакай, брат, ти как скачи тук? Добре, на мен малко не ми се получи. Чакай са. О! Той скочи. Видях, че няма никой горе. Аз се качих ето тук, дето...
Това местен си е перфектно. Той може и да не ме види тук. Добре. Да видим обаче къде е той. Педе! Къде си? No jump back GG easy. Ами, ако има такива места, дето... О! Например, ето там. Да, там не знам как педото може да се качи. Едва ли ще успее. Добре, няма значение ден. Останали са 8 живи. Има 2 минути. Много го няма. Дайте малко да поразвижим. А, то човек къде се барикадирал? Ха-ха! Добре, там. Ако си го държи... Наистина, може би няма да може да го хване. Няма идея. Оу! Изкара ми акъла. Але, той има остълба там. Фак. Не ме виждаш, Не ме виждаш. Чукайте. Така. Фак. Мразя, когато е тихо. А пък не мога да игра със звук, понеже постоянно пускат песни. О! О! You don't see me! You don't see me! Не! Не! Стой далеч, Ще се газ. Ето го! Ох, че силно педо, Те хората вече не са там, обаче той още се опитва да се качи там. Леле, срам и позор. Ужас. И? О! Аплодисменти! Той го направи! И сега? Не успя да се качи. Леле, мале. Ти хора защо скочиха? Ох, как се пресякаха само. Уби го. Браво бе, педо. Ти си бил велик. А-оу. Я да си трая. Добре, GG. За първи път оцелях в този епизод. Супер. Yes! Хора, това ще бъде всичко от това видео, надявам се да ви хареса, лайк, така мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и увлечете. Бай бай!